Пелтеков е ръководител с мен. Всички знаят, че той е безценен. Не работи като инспектор, нито като лектор, но хората го знаят като финансовия директор. Стефан Пелтеков е известен спортист, обаче топката я пипа като футболист. Подвизава още по зелените терени с екипа на Монди джентълмени. Стефан Пелтеков станал е майна, в Пловдив живее и няма комбайна. Обича на Чепеларе той да кара ски, на вилата на върху връх лятото на хлад спи. Стефан Пелтеков е женен отдавна, всяка вече излиза с една идея главна. Кучето му Хиро в парка да разхожда, научил го е вече навън да се изхожда. Стефан Пелтеков къщата ремонтира, не му остава време да изпие една бира. Нови плочки лепи на пода на клозета, за да е удобно на дъщерята и на зета. Пелтеков къщата ремонтира, не му остава време да изпие една бира. Нови плочки лепи на пода на клозета, за да е удобно на дъщерята и на зета. Стефан Пелтеков е ръководител сменен. Всички знаят, че той е безценен. Не работи като инспектор, нито като лектор, но хората го знаят като финансовия директор. Стефан Пелтеков не е известен спортист, обаче топката я пипа като футболист. Подвизава още по зелените терени с екипа на Монди джентълмени. Стефан Пелтеков станал е майна, в Пловдив живее и няма комбайна. Обича на Чепеларе той да кара ски, на вилата на върху връх лятото на хлад спи. Стефан Пелтеков е женен отдавна, всяка вече излиза с една идея главна. Кучето му Хиро в парка да разхожда, научил го вече навън да се изхожда. Стефан Пелтеков къщата ремонтира, не му остава време да изпие една бира. Нови плочки лепи на пода на клозета, за да е удобно на дъщерята и на зета. Стефан Пелтеков като ремонтира, не му остава време да изпие една бира. Нови плочки лепи на пода на клозета, за да е удобно на дъщерята и на зета.